Сега се вижда откъде вървяхме и как изобщо стигнахме до тук. Цялата дворцова част остава пред нас. Докато гледате и снимате, аз ще се постарая да отида до една рисунка, която не знам дали ще успеем да видим, поне ще опитаме, защото долу търговците ще се надпреварват да правят това. Не знам дали оттам се вижда скоростта, не е на подходяща позиция. Тънки изсичания, които следва пръстаме. Виждате се едни същи един по-трудно. Сега ще покажа с вода. Те са като кръчета оформени насам. Едно кръче, второ кръче, тяло, глава, лък. Не личат вече оголемяваните женски гениталии. Оголемяване, за да символизират плодородието. Такива рисунки в голямо количество има в земите на днешна Македония. Там обаче историческите сведения разказват, че те са ни оставени като наследство от прабългарите на хан Ковер. Няма нито едно писмено сведение, което да дава информация, че пътя на прабългарите някога минава през земите на Македония. Се е случвало, защото навсякъде в околностите на Перперикон скалите са белязани с този знак. Учените смятат, че тази рисунка тук не се вижда, долу ще ви покажа на снимка, където е увеличена и по-добре ще се види. Добре,